Продължаваме в студиото на темите с други важни политически акценти от последните дни. Два варианта на нов закон за вероисповеданията бяха внесени преди време в парламента. От едната страна бяха Обединените патриоти, от другата страна ГЕРБ, БСП и ДПС се обединиха около един. На първо четене бе прият един вариант на този закон, който обаче бе прият нееднозначно в обществото. Имаше и протести против него. По тези и по други актуални политически теми в студиото поканихме за разговор господин Александър Сиди, депутат от ВМРО и член на парламентарната група на Обединените патриоти. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Първо да започнем с това. Може би сме говорили, но все пак да припомним на нашите зрители, защо вие не успяхте да стигнете до единомислие с вашия коалиционен партньор ГЕРБ по този важен законопроект, както вие изтъквате, а пък те се присъединиха към опозицията. Ние също бяхме изненадани, не знам. Водили сме разговори и сме обяснявали, че сме готови, направили сме такъв законопроект, който вървеше по всички възможни инстанции за така съгласуване с идеята да не внесем нещо, което утре да накара голяма част от българското общество да скочи. Защото в крайна сметка ние по тази тема работим вече 20 години. Бях изненадан, когато нашите коалиционни партньори в ГЕРБ, съответно БСП и ДПС, тук е най-интересната част, подкрепиха един същи законопроект, който всъщност е копия на нашия, с изрязани обаче онези рестриктивни текстове, които ние според нас задължително трябва да влязат в законодателството, защото ние предлагахме няколко простички неща, с които смятаме, че би се решил до някъде въпроса с радикалния ислям и от друга страна би се решил въпроса с различните християнски деноминации, които така агресивно нахлуват в домовете и в сърцата на хората. Както по начин, по-популярно са ги свикнали, наричаме секти, нали? Те не са секти, аз но така са станали популярни по-общество. Не бих използвал това название, но в крайна сметка всеки един от така богословите в страната казва, че тези, които не са православни християни, те всъщност са секти. Но да не влизаме в тази терминология, няма значение. Християнските деноминации, както и радикални ислям, бяха обект на този закон, защото аз ще дам няколко примера. В моят избирателен район в Пловдив, в най-голямата и единствена детска площадка на самата главна улица на Пловдив, ежедневно стои една група хора с една количка, които раздават брошури на тяхната деноминация, на деца и на всички хора, които минават оттам. И след нашите десетки опити да ги спрем, това не може да се случи, защото всъщност наредбата на общината казва, че няма никакъв проблем, който иска да прави каквото си иска по общината, стига да е пуснал заявление за това. И общината няма право да му откаже. Когато направихме опит да променим наредбата в Пловдив, ни казаха, че трябва да се промени със закон, защото не е в правомощието на самата община да направи това. В няколко града мина такава наредба по предложение на ВМРО и веднага беше свалена от съда тази наредба, именно по жалби на такива деноминации. И тук не говоря за онези, които традиционно са част от българско общество, било то християнски или мюсюлмански такива вероисповедания или католически много дълго също време. Да, да. Казвам ги като християнски деноминации, включвам всички, включително католици, протестанти и евангелисти и така нататък и така нататък. И да, те са традиционни, които съществуват в нашите земи от столетия, така че ние нямаме абсолютно никакъв проблем с тях, съжителство е прекрасно. Проблемът е по-скоро с тези нови, които нахлуха. Мога, разбира се, имена да кажа, ако да, кажете, позволите. Се пак, свидетели на Ехова, да, изключително агресивна и изключително опасна секта, която не позволява медицински манипулации на своите членове, която е създадена с цел да бъде така една пирамида на пари. Те продават възможността да бъдеш спасен, продават места за спасение при Бог. Всяка година отлагат с по още една година случването на края на света, с което продават надежда на едни хора. Тази агресивна опасна секта, окей, аз нямам проблем, тя очевидно е регистрирана по някакъв начин, макар че в началото беше регистрирана като Дружество за защита на зелени някакви неща. Сега мисля, че вече е регистрирана дори като Вероизповедание България, но мястото ни не е на улицата. Както мястото на православните свещеници не е на улицата и те не го правят своите ритуали и общения с хората, не го правят на улицата, така не е място и на тези секти на улицата. На тази конкретно. Защото тя, пак казваме, агресивна. Няма как да раздаваш листовки, с които честваш смъртта на Христос пред децата. Просто е абсурдно. Това се опитваме да регулираме с този закон. Казваме, че
И добре, вашите коалиционни партньори не приеха ли тези мотиви, така че да се включат в един общ законопроект, да се постигне съгласие в парламента, защото за разпорежданията, както се знае, трябва да има едно общо съгласие. За сега не. Този закон продължава да върви в работни групи. Двата законопроекта бяха приети на първо четене. Сега ще бъде събран един общ законопроект и съответно работната група ще предложи на комисията какъв точно да бъде варианта за второто четене. Това, което също притеснява примерно мюсюлманската общност и то онази радикална част на мюсюлманската общност е финансиранията, които идват от чужбина. Вие предложихте да не се финансира от чужбина, само българската държава да има право. Смятаме, че българската държава трябва, тя отдели ресурс в новия закон, с което ще бъдат финансирани вероисповеданията и съответно пък те нямат право да получават дарения от чужбина и трябва да обявяват своите финанси. А обучението на тези свещеници от мюсюлманската религия, къде ще също бъде? Също трябва да се случва в България. Трябва да се завърши в България, не само от мюсюлманското вероисповедание, от всяко на друго. И съответно последното, което така радикално, което среща отпор от част от вероисповеданията, това е когато свърши самото общение, самата молитва, тогава обръщането, проповедта към миряните, без значение от коя религия, трябва да се, от коя вероисповедание, трябва да се извършва на български език. Защото сме свидетели на такива проповеди в онзи незаконен меджлис в Пазарджик, в който едни хора радикализираха населението там, говорейки им на турски, на арабски, на езици, които те не разбират. И дори да пратиш човек, който да провери какво се случва там, той не разбира какво говорят този, който проповяда. Така че това също според нас е правилно. Разбира се, не говорим за религия, защото ето, например, знаете, аз съм с еврейски происход, в синагогата няма как да се чете от Тората на български, тя не е преведена въобще на български, т.е. няма свещената книга си се чете на езика, на който е написана и това е логично. Но когато свърши самата церемония, самата молитва, тогава равина няма никакъв проблем да се обърне на български камиляните и да им разкаже нещо, както знаем, че се прави в всяко едно вероисповедание, също разбира се и в юдаизма. Тези неща според нас трябва да минат, за да може да се регулира по някакъв начин тези обществени отношения. Пак казвам с цел да се опитаме да спрем радикалния ислям, нахлуването му по този агресивен начин. И колкото и си заравяме главата в пясъка, виждаме, че делата за радикален ислям в България и в Европа стават все по-чести с българи. Последният случай с този циганин от Русе, който е прекарал последните си години в джамията, очевидно не само да чете Корана, да се радикализира, арестуван за подготвяне на атентат. Човек, който очевидно не е искал да се интегрира, да се дезинтегрира в едно чуждо общество с бомба на гърба. Сега започва дело за радикален ислям в Смолян, поредното дело. Не знам дали не остана малко страни от фокуса на медиите, но в Смолян започва дело за радикален ислям срещу човек, който проповядва изключително така радикални възгледи, който обяснява, че българите са виновни за това, че са избивали помаци в Родопите, че помаците нямат нищо общо с българите, че са отделен етнос и така нататък. Тоест, изключително вредни изказвания и сега започва едно дело, което ние имаме притеснение, че ще бъде потулено от властите съдебните в Смолян. Затова и направихме така всичко възможно да дадем медийна информация по този въпрос. Ето, приканвам всички граждани на Смолян и въобще в България, който иска да се присъедини към нас на 21 декември, ще бъде поредното дело в 9 часа пред съдебната палата в Смолян. Ние ще отидем там, за да покажем, че съдията по делото няма да има от какво се притеснява, няма да има натиск, така както беше и в Пазарджик, и че може да произнесе присъда според собствената си преценка, не според натиска от някой отгоре, защото имаме съмнение, че това се случва. Да ви попитам, оставя ви да обясните всичко това, да, което вие предлагате и което явно не е прието от вашите партньори, пък и от страна на БСП и ДПС. Ако все пак се стигне до един негативен сценарий, вашите предложения да не останат приети, как ще реагирате вие? Имам предвид по отношение на всичките тези неща, които са важни за Обединени патриоти, по отношение на радикалния ислям, за който току-що споменахте, за финансирането на вероисповеданията също. Ами, това е демократично общество. В крайна сметка ти предлагаш идеи, които ако не бъдат приети от мнозинството, съответно няма как да се случат.
Ние ще продължим с борбата си в тази посока. Дори сега да не мине в този законопроект, ние ще се опитаме да направим допълнителни текстове, промени в наказателния кодекс, дори там, където се налага, за да ограничим радикалния ислям, защото виждаме, че той в крайна сметка пробива много сериозно път в България. Колкото и, пак казвам, да си завираме главите в пясъка, не се получава. Значи, очевидно в циганските махали, в тези незаконни почти винаги меджлиси, населението се радикализира. Аз мога да говоря с часове за Пловдив и за Пазарджи, как се случваха нещата, как именно между другото от едната християнска деноминация, какъвто беше представител Ахмед Муса, този, който беше осъден за радикален ислям, той е бил дълги години пастор християнски на една от християнски деноминации. След това изведнъж с пари някому заминава за Саудитска Арабия, учи няколко месеца, връща се и става радикален мюсюлманин по много различен вид, от който от вида на традиционните мюсюлмани във Вършва България винаги е имало мюсюлмани. Те са изглеждали по един съвсем различен начин, като добри български граждани са голяма част от тях. Този човек обаче с тези нетрадиционни дрехи, с братите, с виковете Аллаху Акбар на центъра на махалата в Пазарджик, тотално промени начина, по който тези хора изглеждат, мислят и начина, по който се случват нещата там. Това започна да се развива в Столипиново, в Пловдив, в Асеновград. Очевидно виждаме, че пуснал своите корени в Северна България. Пример ще дам с общински съветник в Пловдив, Айри Мурат, който излезе и гордо обясни, че той е част от това вероисповедание, че жена му всъщност той не позволява да работи и че един-два пъти седмично я извежда на разходка, цитирам неговите думи. И този човек беше избран за общински съветник. Няма лошо, разбира се, в едно демократично общество, но очевидно тези приеми, които не са традиционни за нито едно вероисповедание в България, вече са част от нашето общество. И на мен не ми се иска да свикваме. Искаме се да ги пресечем. Трябва да се вземат мерки с една дума, както вие казвате, вие предлагате тези варианти, които току-що коментирахме. Да преминем и към другите политически теми, които когато дойде представител на Обединените патриоти в студиото през последните месеци, няма как да не му ги зададем. Ще цитирам сега едно съвсем наскоро, преди ден и два, изявление на вашия лидер, господин Красимир Каракачанов. Повече няма да бъда бабачка никого. Как да разбирам тези думи негови? Ами, той няколко пъти вече го казва, това не е новина. На нас от ВМРО ни писна с това да се обясняваме в студията кой какво искал да каже. Какво искал да каже господин Симеонов, какво искал да каже господин Сидоров. Смятам, че те са достатъчно големи хора и начинът, по който се изразяват, съответно, в някои случаи бива неразбран, в други случаи е разбран погрешно, в трети случаи и аз не знам вече какво. И ние ходим и се обясняваме, ама сега какво искал да каже. Ми не знам. Това е отговор. Така че, това казва и Красимир. На нас ни писна. Искаме да продължим да работим. За нас това, което се случи в Обединени патриоти, обединяването на трите големи националистически партии, обединяването в цялото това националистическо пространство е най-хубавото нещо, което се случва за българския национализъм последните 25 години. Това е пътя. И ние искаме да работим по този път напред. В крайна сметка лично той го трябва да бъде загърбено и от тримата лидери да спрат да си говорят по медиите, защото когато се съберат и говорят на едно място, виждате, че последните две седмици проблеми няма. Защото си говорят помежду си. В един момент някой решава, някой от тримата, който да е той, започва да си говори през медиите и това не е правилно. Ето битката с радикалния ислям, битката с това да увеличим доходите на български граждани, битката с ежедневната циганска битова престъпност. Това са битките, за които ние сме влязли в 44-то народно събрание и трябва да работим в тази посока. А не да се опитваме всячески да се направим едните на по-големи от другите и да лансираме някакви тези през медиите, както се случи по време на големите скандали между нас, защото в групата никога не е имало проблем. Проблем имаше по-скоро в комуникацията помежду тримата лидери. Надявам се, че този въпрос е изчистен. Не мога да кажа до кога, но се надявам, че е изчистен. Сега има ли редовни заседания на парламентарната група, защото преди имаше такива изявления, че не сте се събирали заедно, не сте обсъждали общите законопроекти? Аз пак не мога да коментирам изявления по медиите. В крайна сметка казвам, отношенията между колегите в групата са прекрасни, никога не са били лоши. Така че не мога да коментирам кой какво е казвал. Да, има, ето, даже днес имаше заседание на групата, на което аз не присъствах, за да дойда да си говорим тук, но в момента има заседание на групата. Така че няма никакъв проблем. Проблема по-скоро е медиен и начинът, по който се изразяват. Какви са причините за това, няма как да коментирам, разбира се. Вас ви атакуваха и политическите ви опоненти, защото вие дойдохте с
обещанието за повишаване на доходите на българските граждани. Страхотен въпрос, благодаря ви. Още не съм свършил. Нали? От друга страна, ето казахте, първия път вие се пазарихте. Думите бяха, цитирам точно, пазарихте с ГЕРБ за повишаване на минималната пенсия. Защо не продължихте и тази година, след като бюджетът е толкова щедър? Страхотен въпрос, благодаря ви за което. Това само демонстрира дивия популизъм, по който работи БСП. Ама див популизъм. Без никаква реална алтернатива отзад. Това е жалко и тъжно за опозицията в България. Излизат и казват, ето ние сега предлагаме 300 лева минимална пенсия, защото вие патриотчета, цитирам тях, го обещахте и не го изпълнихте. Всеки здравомислещ човек знае чудесно, че една управленска програма е за 4 години. 4 години. Когато ние предложихме това, когато седнахме и се договаряхме с ГЕРБ за параметрите на управленската програма, сложихме и това. И в рамките на този 4 годишен мандат, който следва, остават още 2,5, аз предполагам, че ние ще успеем да се преборим, да достигнем до тези нива, които сме предложили още като предизборна платформа на Обединени патриоти. От друга страна, ние успяхме да убедим ГЕРБ като една дясна партия да започнат да мислят за отваряне на повишаване на доходите на българските граждани, отваряне на тази тема. Знаем, че те дълги години бяха замразили тази тема. Помним един анализатор, който каза, че ГЕРБ трябва да внимават да не бутнат БСП от ляво, т.е. че вече са станали твърде леви, твърде социални. Това е защото ние в нашата управленска програма натиснахме за тези приоритети. И да, това е цифра, която сложихме на масата и която ще се случи до края на този управленски мандат и която щеше да се случи още веднага, ако ние бяхме взели цялата власт. Разбира се, не сме и в една коалиционна политика, съвсем логично и ясно дори на нашите колеги от БСП, които много пъти са правили коалиции с ДБС и знаят как работи коалиционното управление, че ти трябва да се образеш приоритетите на другата партия. Въпреки това, повишаването на доходите, стигането до минималната пенсия в рамките на година и половина от 160 на 220 лева, смятам, че е достатъчно високо повишение. И да, никога няма да стигне на българските граждани, защото техният труд, който те са дали 30-40 години от живота си за строежа на тази държава, в крайна сметка, каквато и сума да им дадем, не може да бъде оценен правилно. И да, България има много бедни хора, и да, социалната несправедливост е изключително огромна. Така че аз не казвам, че те живеят добре в никакъв случай. Но това са възможностите, които в момента има правителството да извърши. И атаките от страна на БСП, ето ние, вие обещахте, път не го изпълнихте, е доста крайно и популистко. Надявам се, че българските граждани осъзнават и правят разлика между дивия популизъм и реално левите управленски идеи, които БСП можеха да предложат, но не предлагат. Това ще се провери, може би, на европейските избори, които нямат нищо общо. Те нямат нищо общо, знаете, обикновено в България те се приемат като един лакмус, това как гражданите оценяват управлението към настоящия момент. Ще бъдат на 26 май, аз очаквам изключително ниска избирателна активност, защото хората ще така първите слънчеви бани ще могат да ходят да правят. Това са първите дни, в които знаем, че хората отиват някъде на почивка на бързо за 2-3 дни. Това е било до сега, но както се вижда, има и други настроения в обществото, които се демонстрират последните седмици. Благодаря ви за участието и за тези подробни разяснения по важни законопроекти и по приемането на бюджета за 2019 година. Господин Александър Сиди бе нашият гост във втората част на темите. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер, уважаеми зрители и слушатели.